Здравейте, деца! Аз съм Пирина Христова и днес ще се запознаем с урокът за пролетно-летния обреден календар. Затова си отворете учебниците на страница 77, по музика, разбира се. Или ако нямате хартиен вариант или сте ги забравили в училище случайно, ще ви дам линк на учебника долу в описанието. И така, нека да започваме. Първият празник, с който ще се запознаем, това е Баба Марта, който вие много добре познавате. Той се чества на 1 март и се смята за предвестник на пролета и се свързва с традицията за мартениците. Ако вие знаете някакви други обичаи, легенди и митове за този празник, ще ви помоля да ми ги разкажете, защото ще ми бъде интересно. Следващият празник, който следва, е Благовещение. Той е на 25 март. На този ден всеки излиза от дома си нахранен и с пара в джоба, та ако го закука куковица, да е сит и богат през цялата година. Къщите и дворовете се почистват, сметта се изгаря, а момците прескачат огъня на кръст. Обредът е за прогонване на змии и гущери, които символизират злото. И може би сте го правили, може да не сте го правили. Аз, например, съм го правила като малка. Децата излизат и с тенджери, тигани и лъжици почват да тропат, да обикалят къщата и да казват: бягайте, змии и гущери, днеска е Благовец. На 6 май празнуваме Гергьовден. Според поверието, Свети Георги идва на бял кон с червено на метало и венец на главата и с копия в ръка прогожда ламята. Това е един от най-големите пролетни празници, посветен на земеделската работа и животновътството. На този ден момците връзват люлки, на които им мало и голямо се люлее за здраве. Старите българи казвали за дъжда на Гергьовден: всяка капка – жълтица. И така, деца, продължаваме нататък с празникът Свети Свети Константин и Елена, който се посреща на 21 май. Това е последният пролетен празник, след който се смята, че започва лятото. Хората казват, че Еленка и Константин носят градушка в чувал. Затова празникът се чества за предпазване от градушки. А както вие може би знаете, на този празник също се прави и нестинарството, което е много популярно в Странджа. Нестинарството представлява танц с боси крака върху жарава. Според традицията, нестинарите играят вечерта в деня на Свети Свети Константин и Елена. Подготовката на събитието започва още от ранни зори. Вечерта, когато нестинарите започват да играят в жаравата, те влизат с иконата на Свети Свети Константин и Елена и играят под звуците на гайда и тъпан. И така, сега ще ви пусна едно видео на нестинарски танци. Най-голяма лечебна и магическа сила. Мумии жени ги берат преди изгрев слънце, връзват ги на китки и ги ползват за лек през цялата година. Вярва се, че в този ден слънцето се окъпва във водите и те също стават лековити. Така че, ако сте брали билки или разни цветя, тревички и така нататък на Еньов ден, това означава, че те са лековити и ще ви служат през цялата година. И сега ще преминем към едни празници, за които няма точно фиксирана дата, защото тяхната дата се определя от това кога ще бъде Великден. И така, важно място в народния календар заемат празниците, свързани с Великден, които нямат постоянна дата. И
Това са започваме 7 седмици преди Великден са местни заговезни. Това е последния ден, на който е разрешено да се яде месо. И след това започват великденските пости. В следващата неделя, сирни заговезни, се прави за последен път трапеза с млечни и яйчени ястия. На този ден, на сирни заговезни, се палят огньове, момците ги прескачат със здраве и хвърлят огнени стрели в дворовете на момите. Това ми звучи доста опасно. Който момък харесва момата си, стреля в нейния двор. Сега друг е въпросът дали ще оцели нейния двор. И накрая се събират която мома има най-много стрели. Това означава, че тя е най-харесвана. След вечеря се прави хамкане, което вие със сигурност сте правили като малки, може и сега да го правите, с вързано яйце или бяла халва, а децата и младите искат прошка от възрастните. Виждате как на един празник се правят толкова много традиции и обичаи. И сега, следващия празник, който се празнува в съботата след сирни заговезни, се нарича още конски Великден. На този ден мъжете устройват надбягвания с коне. И отново ви предизвиквам, ако сте гледали Тодоров ден, как конете се надбягват, може също да разкажете или да напишете. И сега се прехвърляме на Лазаров ден, който е в съботата преди Великден. Малки и големи момичета лазарки, нагиздени в пъстри премени, украсени с цветя и накити, обикалят домовете, играят и пеят за всички членове на семейството им, пожелават здраве и благополучие. В Лазаров ден може да участват само момичета, които още не са омъжени. Те изплитат венци, които носят на главата си, след това ги хвърлят в реката и който венец изпревари, това означава, че момичето, младата девойка, тя първа ще се омъжи. На Лазаров ден момите пеят песни, играят хора и сега ще ви изпея и аз една лазарска песен. Ой, Лазаре, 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 наш година, като китка в градина. Ой, Лазаре, Лазаре, тука първом дойдохме, момай, момче, найдохме. Ой, Лазаре, Лазаре, я момата женете, а момчето деца, може да върнете песента и вашата задача е да познаете кой е този размер. Разбира се, това е 5/8. И преминаваме на цветница, която е точно непосредствено преди Великден, в неделята преди Великден. На този ден къщите се окичват с върбови клонки за здраве, а момите правят комичене, обичай, в който гадаят за бъдещия си жених. И сега, деца, разбира се, най-големият пролетен християнски празник – Великден. Всички знаете какво се прави на Великден. На този ден традиционно се приготвят великденски козунаци, боядисват се яйца и се вият кръшни хора. Това беше от мен. И от днешния урок пролетно-летния обреден календар с усмивка. Довиждане! Пазете се здрави!